Здравейте, деца! Днес имам специална изненада за вас. Ще чуете и видите една барбаронска книжка. А с нас ще слушат едно джудже, което събира дъждовна вода, за да полее цветята в тази секция. Мики Маус, който няма търпение и е доста усмихнат. Мисля, че харесва барбароните. Както и Мечо Пух, който е седнал замислен и се чуди дали в онази къщичка няма да се намери едно вкусно гърненце с мед. Специалната изненада е, че днес приказката няма да ви прочета аз, а моята дъщеря Виктория, която се научи да чете сама. Когато човек обича книжките, може да се научи да прави сам много неща. Заповядай, Вики. Здравейте, деца! Днес ще ви прочета една книга. Да, как се казва тя? Филм за един барбаронски ден. Това е много интересно. Един ден Барбалала реши да снима семейството си и да направи филм за него. Тя насочи камерата към татко Барба, който беше направил муфини с сирене. После намигна на Барба Дан. Татковите муфини изглеждат страхотно, нали, Барба Дан? В това време Барба Дан и Барба Дей разглеждаха книга за рекорди. Имаше рекорди за най-голяма торта и най-голяма пица. Но все още на никого не му беше хумвало да направи най-големия муфин с сирене в света. Барба Дан пристъпи напред. Аз ще направя муфина, а рекордьор, а ти ще ми помагаш, заяви той на Барба Дей. Барба Дан и Барба Дей решиха да направят първо гигантската форма за гигантския муфин. В тази форма изсипаха брашно, масло, мляко, настъргано сирене и, разбира се, изобретена от Барба Дей Супер Майя, от която тестото трябваше да се надигне, за да е сигурен, че муфинът ще се надуе както трябва. Барба Дей изсипа всичката майя. Барба Лала не спираше да снима. Също както мама. След това Барба Дан и Барба Дей сложиха муфина да се пече в фурната на грънчарската работилница, където Барба Лена и Барба Лена правеха замък от глина. Барба Лала снимаше. В това време Барба Лячо и Барба Рири работеха навън и с увлечение правеха глинени скулптури. Муфинът стана хубав. Той, когато го извадиха от фурната, той продължи да нараства и изглеждаше така, сякаш ще експлодира, но накрая спадна. Колко жалко!
Барба Лала засне, как Барба Дан обвинява Барба Дей. Той беше изсипа всичката мая от пакета. Работата с замъка също отиваше на зле. Без да иска, Барба Лела чупи един от войниците на Барба Лена. Изпухна война. Оръдията на Барба Лена започнаха да обстрелват замъка на сестра си. В това време Барба Лячо се намеси в работата на Барба Рири. Беше сигурена, че е по-способен от брат си. Затова реши, че ще оправи скулптурата, която Барба Рири ваше. Горкия Барба Рири. Барба Лячо на раз-два превърна неговия хубав мечок в делфин. Все вечерта всички барбарани бяха ядосани и намръщени. Стига сте се мусили! Хайде да гледаме филма, който заснех, предложи Барба Лала. Днес направихме и преживяхме много интересни неща. Тогато гледаха своите приключения от миналия ден. Барбароните се забавляваха много и забравиха, че са сърдити. Последва голяма барбаронска прегръдка и всичко лошо беше забравено. Така завърши филмът на Барба Лала. И така, книжката май завърши. Дано, ако има някой, който е гледал и бил ядосан, вече да не е ядосан, а да се усмихва сладко-сладко и да отиде да си играй. От нас, Вики, чао-чао, до следващия път.